Дами и господа, аз съм Борис Накев и съм роден през 1989 година. Аз съм част от едно смачкано и преебано поколение. И не случайно именно за моят набор, 89-ти набор, беше отменена наборната военна служба, беше отменена казармата. По евродирективи, НАТО директиви, директиви на Американската демократична партия и на кой ли още не извън тази страна, на който не му пука за България, за българската младеж и за българската нация. Аз нямах правото да служа на българската армия, аз нямах правото да получа военно обучение и да знам, да бъда подготвен как да защитавам родината си, дома си, близките си и нацията си от чуждо нашествие. Защото чужди нашествия е имало много в нашата история и в цялата човешка история след дълги или не толкова дълги периоди на мир са последвали войни. Правото ми да защитавам родината си, да бъда обучен по-точно как да защитавам родината си, ми бе отнето. Както и на стотици хиляди други млади българи. Но днес, когато Европейския съюз е решил да разпалва Трета световна война и да се опълчва дори на САЩ в идеите и преговори за мир в руско-украинския конфликт, българската колониална администрация усилено говори за връщането на казармата. Българската колониална администрация усилено говори за изпращането на български момчета като самоубийци камикадзе пушечно месо по руско-украинската граница. Аз съм против това. И още много българи са против това. И искам да кажа на нашите управляващи, че това няма да се случи, защото българската нация, колкото и да беше смачкана и унизена, все още има едни изконни инстинкти, които не позволяват участието в братоубийствени войни. Искам да ви кажа, че не срещу Русия да искат да ме пращат. Срещу Турция да искат да ме пратят, ако това не е по линия защита на българските граници, защита на българския национален интерес, аз пак няма да ида. И няма сила, която да ме накара да воювам в името на нечии чужди интернационални и наднационални интереси. Не бих умрял за такава измислена кауза. За България? Да, винаги. На първа линия и винаги на фронта за България. Но идеята на Урсула фон дер Садомазо, или както беше там, да разпалва Трета световна война и да праща млади момчета от цяла Европа да умират по руско-украинската граница, едно безумие, една дивотия, една античовешка утопия, която има за цел да въведе режим на робство, гнет и тотална диктатура в цялата си извратена и изродена същност. Дами и господа, аз съм Борис Накев, роден съм през 1989 година и не мисля да умра през 2025 или 2026, бранейки нечия шизофренична брюкселска извратения.